се чуваше моята дума в град Пловдив, щях да ви поканя на коледния голям празник на площада за всички пловдивчани и вие да изпеете тази песен. А госпожа Люцканова, вие получихте най-добрата награда, ако някой не е видял, сълзите в очите на директорката от тази по-скъпа награда, тя се посълзи от вълнение. Чак и мен ме разчувства. Благодаря ви, деца, създадохте коледно настроение. Благодаря ви. А сега искам само една дума да помоля да нашата представителка, която от името на всички поети, писатели на Пловдив, нека и тя да каже няколко думи. Скъпи ученици, мили деца, днешната програма е плод на много усилия, на ваше ентусиазъм, на вашето старание и преди всичко на вашите прекрасни учители, вашата толкова симпатична, ентусиазирана директорка, която през цялото време болееше за вас с искрено съпричастие. От сърце поздравявам целият учителски колектив на училище Пенчо Славейков. Нека този юбилей се повтаря в годините. Нека децата да учат, защото учението е в основата на всичко добро. И не само на Коледа да се пожелаваме добри неща. Да пишем, да учим, да смятаме, да бъдем достойни граждани на хубавата България, на която всички трябва да живеем заедно. Всяко, благодаря. Много красиво. Сега няколко думи ще помоля художника преди да започне, господин Василев, преди да започне да оценява картините, защото след малко вас ще се караме и ще се бием кой да вземе първа награда. Ето, имаме си мъж в журито. Здравейте! Това е само хубаво покараме. Нашата работа ще се види след малко, ако моята работа се вижда. Качествено ще огледаме картините, след което ще раздадем награди, дипломи и имайте маничко търпение. Госпожица водещата, вие сте. А докато вие разглеждате рисунките, аз искам да се възползвам да прочита нещо от един дарител, който се обръща към всички наши ученици с дарение и подарък към нашата читалня. Книгата. Приемете моя скромен дар за вашата читалня. Много бих се радвала, ако прочета на тези книги ми достави удоволствие и ми донесе приятни изживявания. Моя приятелски съвет е, между игрите и другите занимания, отделяйте от свободното си време за четене. Знайте, книгата е ключ към знанието. Хубавата книга е искрен приятел. Когато ти е омръзнала, не се сърди. Когато и вярваш, не те лъжи. Книгите са като приятелите. Трябва да са малко, но отбрани. Знайте още, че първо, четейки книгите на автор, който пише добре, вие се научавате да говорите красиво. Културата, това не е броят прочетени книги, а разбраните от вас книги. Хората, които четат книги, ще управляват онези, които гледат телевизия. Книгата е винаги по-добра от филма. Колкото повече четем, толкова по-малко имитираме околните. Хората се делят на две категории. Онези, които четат, и онези, които слушат какво разказват четящите. Стотинките правят цял лев, а прочетените изречения се превръщат в знание. Четенето е полезно за ума, както физическите упражнения за тялото. За да проумееш е достатъчно да прочетеш 10 добри книги. Но за да ги откриеш, трябва да прочетеш 1000 други. Доверявайте се на книгите си. Те мълчат, когато е нужно, и споделят съвети, когато вече си готов да ги разбереш. Този, който чете,
живее 1000 живота преди да умре. Човек, който не чете, живее само един. С настъпващите празници от все сърце желая на вас и вашите семейства здраве и благоденствие. Аплодисменти за дарителя и за това, което ми пожелава. Сега 15 минути даваме на журито, за да обсъди своите оценки и да избере победителите. След 15 минути всички вие участници ще бъдете наградени, като бъдете излъчени победителите. През това време ви оставяме в ръцете на диджея, който ще ви пусне музиката.